Днешният епизод започвам с една нова игра, където ще сключвам договори за къщи, ще ги ремонтирам и ще ги отдавам под наем. Освен това ще мога да купя земя и да издигна къща върху нея и след това също да я отдавам под наем. В играта обаче далеч това не са единствените неща, които можем да правим. А именно може да ходим в казино, което е брутално, да участваме в аукцион на тъмно, да купувам коли, да ходя на лов и какво ли още не. Така че препоръчвам ви да изгледате клипа, защото съм сигурен, че ще ви бъде интересно. А след това, ако искате още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че в петък от 18:00 съм нажил в стрим канала с монстра и ще играем Sons of the Forest. Ако до тогава стигнем 30 000 абоната на стрим канала, ще направим и раздаването в този ден. Така че всичко зависи от вас. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Кой от всичките тези приятели искам да съм аз? Защо буквално на всички главите са им почти едни и същи с много леки промени? Добре, ще изберем Кевин. Той като гледам има стабилни приходи, уменията му за трейдване са добри, има изключително много късмет и е сравнително бърз. И ще си го оставим с това име. Коя ще бъде жена ни? Е, това не знаех, че ще трябва да го избирам. Ще избера нея. Така, започваме. Трябва да отворя куфъра и да взема парите от него. Майко мила, колко много пари. 40 000 долара. Е, тук със сигурност бяха повече, по принцип. Не знам защо само 40 000 получих. Това е инвентарът ни. Разбира се, като един типичен американец, имаме газирана напитка, снахчета, картофки, донати и така. О, жена ми тръгна на някъде. Ама защо избяга легото е тук, ало? Това е картата и ние живеем тук. Доста интересно. Да, все пак сме в Америка. Тук имаме различни умения, като при всяка такава игра. Сега трябва да отидем до спирката и да хванем за някъде. Защо? Има автосервис. Ние ще продаваме къщи, не коли. Тук някаква хикс шестица минава и се движи наистина много бавно. Оле, пред къщата ни тази кола е починала. Даже си има и надгробна плоча. Добре, най-строл. Да видим къде ще отидем. Магазин за коне. О, казиното. Тук имаме различни инструменти, като за боядисване, за убиване на боболечки, гъба, дистанционно на гараж и таблет. Доста готин таблет. Имаме инвестиция на крипто. Доста интересни имена на криптовалути, бих казал. Така, и сега трябва да се заемем с реновирането, продажби и такива неща на къщи. Но преди това да се отбием в казиното. Добре. Това е най-доброто казино, което съм виждал във видеоигра до сега. Говори от тези симулаторите. Тук тази реве, което значи, че е загубила. Това 20 долара ли трябва са? Да. Дай още. Дай още. Загубихме първите си 20 долара. Да пробваме с 100. Добре. Това го печелим. Гледайте само. Готово! Ние сме най-добрият агент на имоти, който изкарва пари от казино, но това е друг въпрос. Имаме и магазин за оръжия. Това се е GTA 6. Какво става тук? Като изключим графиките, разбира се. Добре, нека отидем в най-ефтиният квартал и да потърсим имоти. Ето тук. Тази къща, например. 12 номер. 64 000 долара. Нямам такива пари. Добре, може би това тук. Защо си побело? 9 000. Ти си моята къща. И моята втора жена. Нека се опитаме да свалим до 8969. Не съм ли добър? И сега ще трябва да я почистим. Така. Първо да съберем целият този буклук. Това беше бутилка уиски май. Уу, боболечки. Бързо. Умрете! Добре. Отне бая време, докато ги убивам.
Нямаме повече боболечки. Но имаме нужда от почистване. Интересно как почистваме стените с гъба за чинии, но и тази къща можем да я пускаме под наем. Като тук сега ще трябва да докараме мебели. Ето тук има магазин. Само че не знам дали там има мебели. Ако да, ще трябва да дойда с бушчето. Харесва ми, че мога да поставим waypointи на картата, а не като в повечето игри да се чуя на къде да хвана и да няма карта. Охо, щом има и тир, най-вероятно ще има и мебели. О, да. Юки хаус. Това ми звучи малко китайско. Ай, затворено е, пу! О, трябва да ходя до вкъщи пеша сега. Те можем да си купим и някоя конче, от тук има спирка. Мързи ме да ходя до вкъщи пеша. Жена ми! Само да не си в леглото, какъв бой ще ти сложа. Какво правиш са? Аз ще готвиш, добре, добре, добре. Аз слагам да спя. То наистина ми се приспа само като гледам леглото. Опъваме това бушче и потегляме към магазина за мебели. Отново шофирането обаче е адски дървено, но... Какво да се прави? Така. Имаме си гориво, което е готино. Слизаме и е време да купим малко мебели. Добър, добър ден, добър ден. Здравей, Емили. Всичко си е по отдели. Най-важното нещо да купим легло. Ето такова. След което ще ни трябва един обикновен диван. Нещо телевизор. Телевизор... А, добре, има телевизор. Така. Едно такова ще купим. Често да ви кажа, не виждам нощно шкафче обаче. Ето телевизор. Ще вземем две нощни лампи. И това ще го ползваме за нощен шкаф. И нека отидем и наредим тези неща. Оу! Сега как се очертава с тези неща да ги откарам до къщата? Те ми ги стовариха отпред! What? Ти се ебаваш, брат. Каква е тази глупост? Аха! Добре. Разбрахме как става. Не е толкова счупено, колкото изглежда. Че аз направо се стреснах. Май събрах всичко. Добре. А защо това нещо има нитро? О, полиция, здравейте! Дано не ме подгони. Взимам леглото. Ще трябва да го сложа в тази стая, тъй като другата няма врата. Едва ли ще ми позволи да блъскам стени. И някакво ще бъде много странно всеки да може да си влиза. Така, взимам диванът. Той ще бъде ето тук. След което този рафт. Него можем да го сложим тук. Да, даже идеално. И тази къща ще я пуснем под наем, за да си имаме един пасивен доход. Това дали ще се събере? Кажи честно, че е толкова тясно. Добре. Само един нощен шкаф ще има. Другият ще си го взема вкъщи. За да не го продавам. Маля, ама то това не спира да свети. Добре, свети си, няма проблем. Имам още 23 000 долара. Този телевизор ще го сложа тук, колкото да бъде разтоварен. Тук направихме малко задръстване. Всъщност аз и така вече мога да го пусна под наем. То не е нужно да пълня цялата къща. Но все пак, нека докарам още малко от основните неща за една къща. Защото няма как да оставя хората без кухня. Плъм пералня. Печка. Хладилник. Едно ето такова. И едно цветенце нещо. Добре. Останаха ни доста пари. Ще можем да си позволим още една подобна къща. И да започнем печатането на пари. Ето така с телевизора. Със сигурност не е най-доброто. Няма и никакви шкафове. Но се надявам за в бъдеще да добавят малко повече предмети. Гледайте само обаче възможността за наймът, който можем да взимаме колко тежко скача. И последно слагаме хладилника. Мале, това изглежда адски мизерна кухня. Една фурна с котлони отгоре и хладилник. И средната минимална стойност, която мога да взема е 4100 долара. Аз съм малко гладен и затова ще хапна малко чипсче. И мога ли още през нощта да пусна това нещо?
Не знам на ден ли е, не би трябвало да е за ден. Какъв е тоя най-нереален 4000 за ден. Нека все пак пробваме 4500 и да й направим малко снимки. Уууу! Добре, тази камера определено е доста по-добра от тази в Car for Sale Simulator. Прави цели снимки, ако не друго. Штрак. Малко натъмно е снимано, но няма значение. Да! Това е на ден! What? Добре, ще го сложим тогава 4800. Би трябвало да е идеално. И отивам да си лягам мега доволен и щастлив. Оооо! Погледнете какво има тук, аукциони! Car dealership! Как не съм го видял? Damn! Добре, тази игра ще се окаже много интересна. Жена ми гледа малко телевизия. Да поговорим с нея. Здравей! Какво правиш? Скучно е. Ще гледам телевизия. И дали иска да й правя компания. Айде! Да му си доволна. Ще пуснем ето този филм. Филмът свърши. Добре съм. Имам нещо на ум. Ооо! Мога да я ракарам да имаме деца, ама още много рано. Имам романтични планове. Нека отидем към спалнята. О, има главоболие. Миличката. Седна на компютъра. Е, при каквото искаш. Аз си лягам. Трябва да прекарвам време и с жена ми, защото иначе може да ме напусне. Което не е много добре. Имам имейл. Нека видим. О, аукцион. Преди това само да поговоря с жена ми. Говорим си за това как е бил денят ни. What? Не, този разговор не трябва да продължи. Той е чак за вечерта. Бързо на аукциона. Тук ли е? Добър ден, добър ден. 100 долара, добре. Дали ще успея да купя нещо интересно? Нека видим. Давам 500 за този кашон. 800 долара за това нещо. 1500, как 1500 бе? 2000, купих го. Доставиха го вкъщи. Аз напускам. Не смятам да харча повече пари, че тук що започнах. И сега ако се окаже, че съм купил нещо празно, направо ще искам пари от жена ми назаем. Нека видим какво купихме, хора. Бум! Спалня! О! От готините! Такава каквато аз сложих. Кафемашина. Гардероб. Охо, добре, добре, добре. Намазали сме. Реално с тези аукциони можем да си обзавеждаме къщите. Това е много найс. Само че ще ми трябва и склад, защото няма къде да слагам тези неща. Или трябва да си купя тир направо. Това е. Нека отидем до офисът ни и да видим дали имаме развитие с това нещо. Дайте ще я свалим. Все пак ни е първа къща. Няма гараж. Доста далеч от Даскало, доста далеч от града. Имам 29 дни и след това я връщам на собственика. Аз как да разбера дали някой я иска? Ето този пич. Добре. За него ефтина и ще я вземе. Добре. Браво, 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 браво. Знам, че я пуснах ефтино, но просто не знаех какво да правя и се шокирах като видях, че трябва да я връщам и не съм направил нито един лев. А тук можем да видим кой предмет колко е ефтин в заложната къща, за колко можем да го продадем. Можем да си правим дизайн на офиса. Тук имаме криптомаркет. И не знам да купувам ли. В момента цените падат доста. По-скоро ще изчакам да паднат. А аз откъде мога да си купя за ядене? Нещо дрънна, имейл. Пари ли получих? Има нова кола в дилършипа. Я да видим какво предлага тук. Мога да купя от тези тук. Имаме Ford Raptor за 22 000 долара. Голфчето, което е по-скъп от Раптора. Това, не знам, явно е пернишки тоя голф. Имаме Ламбо за 200 бона и още един голф за 70. Рапторът е много на оферта.
Определено бих искал да си го купя. Умение, което ми позволява да купувам земя, върху която да строя къщи. Това е брутално! Аха, ето тук мога да си купя ядене. Аз все още имам, така че няма да бързам. Нека хапнем тези картофки. Я да видим какво прави жена ни. Пак е скучно. Айде да правим нещо заедно. Пак ще гледаме телевизия. Нека изчакам да свърши напълно това нещо. Добре. И сега? Хелло, хелло, да. Какво правиш тук? Тази жена е отчаиващо скучна. Гледай си работата, жено. Я. Качва се нагоре. Какво се правиш? Ооо! Как може да се чувства зле, когато е с мен? Няма как. Точно това е. Айде! Не се чувства готова. Дано след 20 дни се почувства. Аз си мислих, че живеем отдавна с нея. Оу. Спечелил съм 150, как бе? А това бюро защо е тука? Уу, счетоводител. Мога да не има. Много, много добре. 400, ама на ден ли? Добре. Нека наемем Елизабет, защото е само 100 долара. Да не се охарчим още в началото, без да знаем какво се случва. Биткоинът все още пада. Добре, ще го изчакаме да падне. Оп, спря да пада. Ето така. Ама аз съм имал преди това. Интересно. Добре, 488. Го купихме. Въпреки, че май ми взе повече. И ще отида до къщата, за да си искам парите от този. Ама ха, той си чака отпред даже. Плащай веднага. Разбира се. Айде! Супер, супер, супер. Знаете ли какво? Дайте да разгледаме още някоя къща тук. В този район. Защото още ми е рано да ходя към града. 14 000. Дали тази тук пък няма да е на същата цена, като тази, която купих вече. Даже още по-евтина. Добре, како, слушай са. Изглеждаш ми пичага. 6699. И ми я даваш, нали? Добре. 7000. Моля те. Много се пазарям. 7400. Знам, че искаш, погледни ме в очите. Let's go, добре. Имаме още една къща. Давайте да почистваме и да действаме. Да разкараме тези гадни вредители от тук. Това тук трябва да се пребоядиса. Но все още нямам толкова пари и умения, че да пребоядисвам. Малко по-натам. Само големите петна. Ще махнем. Така. И къде остана? Ето тук едно. Готови сме. Сега трябва да се върна до вкъщи. И да си взема бушчето. А, ето тази земя. Ето тази земя можем да я купим. 18 000. Това ще бъде следващото нещо, което ще направим. Тъй като ще си остане наше. И няма да се налага да го връщам. Аз така реално май си губя и мебелите след това. Не знам дали ще ми ги дадат. Давайте да може на сутринта да го пусна под наем. Че е 7 вечерта вече. Оле, то горивото вечера, половината почти. Това много харчи. Най-важното нещо, леглото. Аз и празна мога да я дам къщата по принцип. Иначе структурата на тази е доста по-добре. Тази стая е по-широка. И има място за две нощни шкафчета. Има си готина верандичка. Магазинът е затворил. Няма да мога да купя нещо друго. Надявам се да успея да стигна до 3000 долара на ден. Но не вярвам. То останаха столчета, цветя. Някакви безобидни работи. Оле, и то това цвете е толкова голямо, че... Едва покачи цената. Това какво е? Нещо за украса просто. Ето тук го поставям. И върху него още едно цвете. То дори не ми дава да сложа цветето отгоре. Чудно! Еми, ще ги сложим ето така. Покачва цената с 20 долара. Тази глупост каква е, никой не знае.
Този стол дори няма да си правя труда да го свалям, защото ще бъде адски грозно с него. Айде наобратно, защото забравих да я снимам. Иначе Олзи Пич, ако ми дава 29 дни по 4000 долара... направо ще бъде божествено. Мале, то направо срамота, само спалнята мога да снимам тук. Айде, качваме я. 2300. Да. Пак ще направим пари. И то доста добри бих казал. А този стол ще бъде подарък на жена ми. Като изненада. Така, да го вземем. Жено, ето тук. Като си ми сърдита, ще седя на него. Ти да си седиш сама. Ти да не си си легнала? А, лад, къде е жена ми? А, миеш. Спри да миеш. Почини си малко. Заета е тя. Миси през нощта, аз си лягам. И сега е време да понатрупаме малко пари. Има и някакво състезание, на което обаче няма да отида. Аз как от това нещо мога да си взема парите? А, аз мога да взема заем. Ох, не съм прочел правилно. Ето това е трябвало да вдигна. Да. Чакай. Без дисках преместих това нещо и... пичът се отказа. А, ето този идва. Да поговорим. Бърза. 19 дни. Окей. 2000. Добре, айде, взимай за 2000. Супер. Това ще ни докара 36 000. Така че аз съм доволен. Нека вземем наймът от този. Готово и този си плати. А ние хората тук ще приключваме с този епизод, като за следващият ще гледам да съм освободил тези къщи и да съм събрал малко повече пари. Така че да си купим онази земя и да си построим собствена къща. Ако желаете поредица на тази игра, щупете лайк бутона, оставете в един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.